Фокусът на днешното ни видео ще бъде върху най-разпространения енергетик и стимулант – кофеинът. Той се среща в редица масови напитки, като кафето, зеления чай, колата и енергийните напитки. Как точно въздейства кофеина върху тялото? Има ли спортни и здравословни ползи? Каква е разликата между натурален и синтетичен кофеин? Остани с нас, за да разбереш какво можем да споделим по тези теми. Кофеинът е натурален алкалоид, който се съдържа естествено в кафето, какаото, yerba mate, гуараната и зеления чай. Тази форма на кофеин е натурална и се различава от безводнения кофеин, който се произвежда по химичен път и се съдържа предимно в енергийните напитки и спортните хранителни добавки. Самият кофеин е най-масовото психоактивно вещество и е известен с това, че въздейства стимулиращо върху нервната система, подобрява настроението и намалява настъпващата умора и желанието за сън. Именно в следващата таблица може да видите как една чаша кафе влияе върху тонуса в рамките на деня. Кофеинът въздейства по този начин върху фокуса ни, защото в мозъка ни той се конкурира с молекулата аденозин, която стимулира желанието за сън. Двете вещества са със сходна структура и кофеинът буквално пречи на аденозина да се свързва с рецепторите си. Обяснено с най-прости думи, не пийте кафе преди сън. Кофеинът е едно от най-бързо и лесно усвояващите се вещества в човешкия организъм, като са достатъчни само около 45 минути, за да се абсорбира на 100% в чревния тракт. Не е нужно дори да го преглъщате поради възможността му да се усвоява в лигавицата в устата. Затова и кофеиновите дъвки са едни от най-мощните му източници. Вече споменах, че има две основни форми на кофеин – натурална и синтетична. Те се различават много повече, отколкото повечето потребители подозират. Разликите са не само в техните източници и структура, но и в реалното им въздействие. Докато изолираният кофеин включва единствено веществото кофеин, то за кафето не можем да кажем същото. В действителност кафето е източник на разнообразни микронутриенти, от които кофеинът е една малка част. Той съставлява едва 1% от масата на зърната. Други ключови компоненти са хлорогеновата киселина, тригонилин, пектин и други. Двете форми на кофеин се различават значително и реално могат да се използват за различни цели. В екипа ни не случайно асоциираме кафето с редица здравословни ползи, докато кофеинът е по-скоро средство за постигане на спортни резултати или засилване на горенето на мазнини. Основна разлика е, когато двете форми се приемат с храна и по-специално с въглехидрати. Докато кафето стимулира отделянето на гастриния адипонектин и спомага за гликемичния контрол, то синтетичният кофеин не просто води до рязко повишаване на кръвната захар, но и влошава краткосрочно инсулиновата чувствителност. Друга основна разлика е влиянието върху кръвното налягане, като синтетичният кофеин го повишава значително, а кафето влияе върху малка част от хората и то са значително по-ниски стойности. Допълнителните разлики се изразяват в някои чисто здравословни ползи. Кафето, например, има положителен ефект като антиоксидант и понижава холестерола, докато за кофеина няма подобни доказателства. От друга страна, всички изследвания върху ергогенните и отслабващите ползи от кофеина са направени върху синтетичната му версия. Отделно, практиката ни показва, че кофеинът е по-добрият вариант, ако търсите предтренировъчен стимулатор. В натуралните източници, особено в чай, е трудно да се определи точната доза на кофеин, но се установяват средни количества. От кафетата най-силният източник е свареното кафе със средно 163 мг кофеин в чаша. В късо експресо се съдържат близо 77 мг кофеин, а в стандартна доза разтворимо кафе се съдържат около 63 мг. В популярните газирани напитки се използва синтетичен кофеин, като дозите варират. В посочената таблица ще видите, че най-концентрираният източник е Monster Energy с 146 мг кофеин за 1 кен. Мнозинството от термогенни фетбърнери и азотни бустери се съдържат високи дози кофеин. В зависимост от продукта, концентрацията в еднократна доза може да варира от 150 до 300 мг. Безопасната доза кофеин е относително понятие и зависи най-вече от здравословното състояние на индивида. При някои хора страничните ефекти се проявяват след няколко чаши кафе, докато други са чувствителни само при една чаша. Страничните ефекти са високо кръвно налягане, проблеми с съня, главоболие и раздразнителност. Допълнителните симптоми са сънливост, умора, липса на концентрация, прозяване и липса на мотивация.
Дозата кофеин е строго индивидуална спрямо демографската група. Европейската агенция за безопасност на храните, Американската национална академия на науките и организацията Health Canada имат еднакво мнение по въпроса и установяват дневната безопасна доза кофеин на 400 мг за здрави индивиди. Някои групи трябва да внимават повече с кофеина. За бремени не се препоръчва повече от 200 мг на ден и е препоръчително да спрат приема в последните седмици на бременността. Няма данни за вреден ефект, но не съществуват доказателства, че кофеинът е напълно безопасен. Освен това, при бременни жени той се метаболизира 2 пъти по-бавно. Други групи, които трябва да избягват кофеина, са децата до 14 годишна възраст и лицата с сърдечни проблеми и високо кръвно налягане. Здравните организации посочват дневни допустими дози, но все пак консенсусът е да се избягва прием на кофеин, особено синтетичен в тези случаи. Всеки човек реагира по различен начин спрямо кофеина. Има хора, които са по-толерантни, докато при други кофеина действа ударно. За тази разлика има няколко причини, които могат да бъдат генетични, да зависят от начина на живот или от опита ни с консумацията на стимуланта. Генотипът може да има значение за това доколко ще извлечем полза от приема на кофеин. Съществуват няколко изследвания по темата, като последното е от 2018 година. Във всички тях се установява, че лицата с АА генотип извличат най-големи ползи от приема на кофеин, като разликите с другите групи са значителни. Причината е в активността на определен ензим, който метаболизира кофеина. До определена степен влиянието на кофеина може да зависи от начина на живот. Физическата активност често прикрива въздействието на кофеина върху нервната система, което може да се изрази в превъзбуда и нервност. Пушенето на цигари от своя страна намалява количествата на циркулиращ кофеин в кръвта. Интересен факт е, че индивидуалната поносимост към стимуланта не винаги означава липса на ползи, особено що се отнася до тренировките. Както може да видите в таблицата, кофеинът подобрява почти всички спортни показатели по сходен начин, както при лица, които реагират на действието му, така и при нереагиращите. При редовна консумация на кофеин се изгражда толерантност. Това привикване може да се изразява не само в поносимост към въздействието върху нервната система, но и към влиянието върху кръвното налягане. Изградената толерантност влияе върху резултатите в чисто спортен план. При редовна консумация на кофеин, неговото въздействие върху тренировъчния процес намалява с времето. Повечето здравословни ползи, свързани с кофеина, се отнасят по-скоро за консумацията на кафе. Както вече споменах, кофеинът е само една от активните съставки в кафето. Научната литература посочва, че консумацията на кафе може да подобри добрия холестерол, нивата на адипонектин, както и да прояви противовъзпалителен ефект. Кафето може да има определени ползи по отношение на гликемичния контрол при консумацията на въглехидрати. Кофеинът има определени ползи по отношение на когнитивните процеси. Той понижава времето за реакция, подобрява паметта и концентрацията, будността и общото благосъстояние, което от своя страна се дължи на противоуморните му свойства. Едно от основните свойства на кофеина е способността му да помага с горенето на мъзнини. Не случайно той е основна съставка на всеки термогенен фетбърнер. Неговите термогенни свойства са доказани, като кофеинът също така помага и с освобождаването и окисляването на мъзнините и засилването на метаболизма. Кофеинът може да помага и за свалянето на тегло и непряко, чрез засилване на активността и тренировъчния обем. Най-доказаните свойства на кофеина се свързват с неговите ползи по отношение на тренировъчното стимулиране. Стимуланта помага директно за повишаването на мощността, силата, анаеробната и аеробна издържливост, тренировъчния обем и противодейства на умората. Не малко значение има и прякото му влияние върху менталната нагласа и желанието за физическа активност. Кофеинът може да се комбинира с различни вещества според поставените цели. Основното е дали искаме други хранителни добавки, които да подсилят ефекта на кофеина или просто да го допълнят. Ако целта е горене на мъзнини, кофеинът се съчетава ефективно с други термогеници, като синефрин, юхимбин и зелен чай. Зеленият чай има не само синергичен ефект, но влияе върху стимулиращия ефект на кофеина, като овладява увеличаването на сърдечния ритъм и кръвното налягане, както и потенциалната нервност. Кофеинът може да се използва и като средство за концентрация и стимулиране на мозъчната дейност в натоварени периоди, били те професионални или учебни. За тази цел може да се съчетава с добавки като ацетил L-карнитин и елтианин.
Не на последно място, кофеина е силен предтренировъчен стимулатор. В това му качество той може да се съчетава с съставки като таурин и цитрулин малат, както и с добавки за дългосрочно подобряване на силата, каквито са креатина и бета-аланина. И до ден днешен обаче мнозина смятат, че кофеинът и креатинът са смъртни врагове и са крайно несъвместими. Оказва се обаче, че в комбинация не си пречат и дори правят чудеса. Препоръчвам ви да изгледате това наше видео, за да научите повече. Ако имате нужда от помощ за изграждането на тренировъчен или хранителен режим, разгледайте нашите услуги. Благодарим също и на нашите партньори за възможността да заснемем това видео в тяхната зала за високоинтензивни и функционални тренировки Skillbox by Atama. До скоро!